И това е парка. Продължаваме да търся човек. Продължавам си измери. Човек, аз тук. После ще се тъпапнеш ли? Дай сега само да... О, да, кирката ми се щупи след малко. Кой е? Е! Кой ми гуш? Много е умен. Няма що. Бах ти бе, бах ще ги убия бе, брат! Бах ти буклиците, брат. Бани ма папката. Е, брат, тихо си чекла по семей, брат. Моква е, ли? Абе, сакра. Убитак. Брат ми много обича да си казва имената. Опа. Орота флеш. Ма много си умен ти, бе. Някой ми взема много, брат. Имам почти един стак водещ. Ти гледаш ли знака, бе? То си е... Знака бокс. табелките. Слабак. Няма кеф, само Happy Wheel, само човек. О, ма, да. Влезе ми нещо в Е. задника. Заби ми се нещо в гъза. Помага, аз почна с тъп. Той не ти може да се О, снима. ме е хлазорит. Кой ти може да се снимат на кефира? Ба, хора, който гледа Sky, не Е, е пак сега се стигала и го късам. Sky, много ма кеф, човек. Да. Ще го разкатая, бе! От такива. Сега ще го направя като някакъв странен филм. Минаха 5 дена. Аз още съм в тази странна мина и няма излизам. Нападнаха ме доста чудовища. Помага, какви ги почвате да... Почна да плеща. Човек, честно, писна ми тази мина. Може да излиза. Имам вече един стак и нещо такава в бъдеще. Окей. Това е добро. Утре ще Така снимаме ли? О, намерих чест. Желязно, чикри и камък. Абе, утре ще снимаме ли? Човек, аз няма се променя, като събра 2 стака водеща за печка. Това има някакви зумите бои. Те печките имат въглища. Не, Печките имат въглища. това човек тук някакви зумите, които ми издават някакви странни звуци. На Айде секс плана да ли четят въти. Кофти гал. Знаеш какво направиха? Направиха... Кажи ми клюкарки. Направиха вечна машина за сняг. Какви ли прави до сега? Аз ще събера тук 2 стака. Да, Не. въглища. Направих и ферма. Само кокошките могат да живеят на тъмно.
Те не се усеща кой ги бе. Като е тъмно. Откъде я знаеш кой? Качи са първия клип, бе. Не. Снимате? Да. Ще ти излъча каниш. Клипа. Тук прави на Чакай, работа. Аз се да върна навън на жили. Ай, нали ми е работа? Ракиджос, дръм. Айде бягай. Ракиджос, дръм. Батко е пълно в моба. Човек намех някаква откачена пещера и се изгуба. Затова ще си убера пътечката. После да дойда по-късно. Седай, когато скаш. Някой ми Трябва писа. да направя по-трудно дификалити. Нормална дификалити. Ще чупа въглища, той ще чупа желязото с желязна кила. Човек, представиш колко са малче. Вземам тук тя. Как се казаха, релси. Това има ендермани наблизо. И лава. Сега само да намеря диаманти и вече. И свършихме патрики. Честно ми писна. Аз имам 18 желязо. Човек, нищо не се намериш. Как да намериш? Тук 2 стака. Ой, остават пустите го, бро! Ай, Бягай! намали! Бягай, къде? Аз намали! Много съжалява, ей! Напротив ти ни уби! Спокойно, аз съм. Ай, бягай, бе, да ми налие на вода. Нали, къде? Вика, колко са с на училище? Митака! Гледаш? Колко са с на училище? Никога без това. Снимате ли? На занимания ходиш? Аз ще ходя. Човек стига, човек снима ти. И тук не говорим някакви... Какво ли са, бе? Брай, почва да стъпка. Ти ма питах Да нещо. се правиш? Не съм купувал. Това ти зомите тук иска да ми играят с тези. Мале си вече. Аз скидат. Не може тя да се чупа желязо. Ама и се оплаш, нали? Ме убия. И да барите да се бъдат геш. Да бъдат петъчури. Ще ме убия, тук имам... Нали, брат, оплаш се. Ще да съм майка. Признай. Признай. Ще да пуснеш кафе, ако май. Бягай, бе! Добре, Степко. Човек, братика се габи с тебе. Ти пък е бах тъпото бъвет. Също като е. О, вече, прости! Махни ме чарпук. Чарпук. То ще разно ми написал чарпук. Да, не знам как Точно така е. казват. Вика ли? Да. Смееш? И барек чорапа ми изкусан картоф. Ай, бягай, бе! Снимаме ме тапак. Картофа ми излезе. Ногтите ми като орел. Бачи, пасай. Аз ги режах в бачки. Аз обожа се на джигиска така много да е бачки. Обожа ли? Да.
Бабо, дай бачкията. Скочи ме, Кендис! И той вика, ще се правим къщи. Ще върти да режете дърва. Бачки. Айде. Ама ни яйците даде, да? Махни ме! Че топките могат да се събират само по 16. Стиги бе, лапер! Само по 16. Ай, върна ли една вода, бе? Да го покажа, да не съм ги обучнал лъзче. Бъде да вземиш бачкията. Да. Не направим дръвца. Как настръхва ли? Защо настръхваш ти? Да сгрее малко стопати. Бум, бум, бум. Няма пепе. Пепето ли се справя, чакай? Ягода. Да кажеш. Не, как му ни фърля. Горе, бегайте. За мен броня няма да има. Чапак. Взела е докато може. За голямата любов. Да, човек. 52 пръчки. Колко пешки ти изяде кандидата ги. Колко Ти имаш ли амплифайра? ти поглътна. Той дето събрах е тук. Слушай го в честа, после аз ще взема. Чакай. Горе долу да видиш как съм направил градиш. Защо сте взимата, бе, брат? Вълна, къде си бахте? Аз добавям 2 тона вълна, ако искате мога да... Ама ти трябва да пусти още някаква кошка. Знаем, чакаме да снеси. Ами върви да намериш Но ги. къде ти, бе? Кое е? Найрон. Чакай, сега. Да спра, броня. Не е го е добро стана според. Че аз си откъл долу си опеча златото. Това е злато. Да, Найрон. Леле, той е горе. Не бързай на мен. Ти имаш още. И какво остана ли за тебе? Ма златото си моето. Моето злато. Ама ти нали имаш още, на мен няма ми стигне за фул броня, бе. Как няма да стигне, бе? 20 не стигат ли? За един сет ти трябва 24. Еми чакай, ще вразем. Аз имам 16. Ами. Дай, не ми ползвай златото, моля те. Не ми трябва, бе. Аз мисля да го купая. Той аз ще ходя май да копам. Ей, бой. Това беше. Ей, направи се на айран ти.